Тази вечер е много специална вечер. Част от един много специална събота, в която вярвам, че Божия дух ние няма да си излезем от нея същите. Аз го вярвам това нещо. До мен е един прекрасен Божий човек, Том Еванс, който споменаха, че е директор всъщност на Child Impact International. Това е организация, която се грижи за деца в неизгодни ситуации. И вие ще разберете повече какво има да предвид в много сериозно неизгодни ситуации и в опасност понякога за живота. Той се грижи, спонсорира и помага на много такива деца в цял свят. Със своята съпруга те са установили, съпругата му от Бразилия, и са вече установили 2 деца от Латвия, като са в процес, чуйте сега, на усиновяване на 2 деца в България. Преди дори изобщо да знае, че ще идва в България. Просто без да знае, че дори в България, той просто се харесва тази държава и усиновява 2 деца. Божие провидение идва по-късно като говорител. Това е удивителна истина. Това, което е така важно за нашата среща, е, че той е бил председателя на конференцията в Австралия, в която е Авондейл коледж, нашия колеж Авондейл. Той е председателя на тази конференция и е също двигателят и за сформирането на над 100 нови църкви в Тексас. Над 100 нови църкви в Тексас. Той е бил двигателят и обучителят на този процес. Също така полезно е да кажем, че той е и преподавател, бивш в Андрюс университет, магистърски и докторска степен студенти, конкретно на темата растеж на църквата. Тоест има какво да ни каже как нашите църкви да пораснат. Много практични съвети. Том, welcome to Bulgaria. Том, добре дошъл в България. And now the microphone is yours. Thank you. Добрый вечер. Добър вечер. Няма нужда от превод, много е добър българския вече. Виждате. You know, I have a son from Latvia. Имам син от Латвия. And he speaks Russian, of course. И разбира се, той говори руски. And my oldest son has learned to speak with him in Russian. И моят най-възрастен син се научи да говори с него на руски. But I have no idea what they're saying. Но аз си нямам и понятие какво си говорят. Other than нет and да. Освен двете думи не и нет и да. And привет. И привет. So we have a multicultural family we enjoy very much. И така, нашето семейство е мултикултурно. And we look forward to adding 2 Bulgarian girls to our family very soon. И с нетърпение очакваме да прибавим 2 български момичета към нашето семейство много скоро. Which means we will be traveling here at least 2 more times in the next year or so. Това означава, че ние ще дойдем до България поне още 2 пъти в следващата година. But my wife is originally from Brazil. Моята съпруга е бразилка по рождение. So now we have Brazilian, American, and then Latvian and Bulgarian. И така в нашето семейство вече имаме бразилец, американец, латвийци и скоро българи. Много мултинационално семейство. So that means a lot of good food, right? Това означава много вкусна, разнообразна вкусна храна, нали така? So for each presentation, actually I was here in October of 2016. Всъщност аз бях тук, точно в тази църква, през октомври 2016 година. And I preached in this very church. И проповядах точно тук на тази църква. But you may not remember me, that's okay. Но може да не си спомните кой съм аз, не е проблем. But I remember your church at least. Но аз си спомням вашата църква. But many things can change in so many years, Но right? разбира се, много неща могат да се променят в тези години. With each presentation, I would like to share a very short video about the work that we do with Child Impact International. В тази презентация бих желал да започна с едно много кратко видео, в което да ви запозная с делото, което ние вършим в Child Impact International. We have been helping children that are very poor go to Adventist mission schools for the last 57 years. Ние помагаме на много бедни деца да отидат в адвентни мисионски училища за последните 57 години. And we work in about 20 different countries. Ние работим в около 20 държави. But we're also involved in fighting human trafficking. Но също работим и се борим срещу трафик на хора. Does anyone have an idea which country has the most human trafficking anywhere in the world? Някой има ли представа коя държава е източника на високо ниво на трафик на хора в света? Америка. Коя е източника, откъде тръгват? Мадагаскар, може би? Okay. Maybe. No. Тайланд. Thailand is one that's very known for trafficking. Тайланд е една от държавите, от които много трафик Any others? се извършва в други държави. Виетнам.
Vietnam. Да, Okay. да, така е. Лаос. Laos. Trafficking happens in every country of the world, including here. Human trafficking. Трафик на хора се извършва от всяка държава, включително и от България. But the most human trafficking happens in the country of India. Но най-много деца и възрастни хора се изнасят като трафик от Индия. So I'm going to share this short video, and Mr. Michael will be translating as the video plays. Ще споделя с вас едно кратко видео и аз ще опитам да превеждам в движение. This video is filmed where there is a lot of prostitution that is taking place. Това видео е от едно място в Индия, където има страшно огромно ниво на проституция и от малки деца. 5 years ago, Child Impact launched a tailoring project in the Vizag slum. Life in the slum pushes individuals to the extremes of poverty. And some women end up making a choice to be involved in sex work simply to survive. And so this tailoring program was initiated in an effort to help them have another option in terms of the choices in front of them. We want these women to face a choice when it comes to these difficulties in their lives. Some of them may lose a spouse. They may have some kind of tragedy that's happened in their life. От тях може да са преживели някаква беда, да изгубят съпруг или нещо подобно. That is a respectable one that they can be proud of, that can provide for the needs of themselves за да and their family and имат their children. достоинство и да се грижат за своите собствени нужди. In America we have a phrase, growing up on the wrong side of the tracks. And for these В women in Америка the има една Vizag фраза slums, да their израснеш address от грешната страна на becomes a квартала. stigma. It becomes a discrimination point. Там So when they apply for a job това and е the address дискриминация, is когато identified, they have no те chance кандидатстват to get за that работа. job. In fact, people won't even go there. They won't even Никой не touch ги them. разглежда, дори те And не отиват so в the тези места Vizag хората. slum has this aura about it of negativity. Този слам And so it's so има important in едно this излъчване на location негативност to have a в beacon, обществото на Индия. an oasis where these women can И ние begin опитваме to да създадем find един оазис, в който dignity тези in the жени work that they и do, деца when they can be cared for, when they може can be even да loved. почувстват грижи, да бъдат обгрижвани. A baby is the most vulnerable in society. For Бебетата са survival, they need care, constant care. най-беззащитни в обществото. And so for this young girl that I got attached to in this very short time we spent И together, това I младо got a момиченце, hold с her което quite аз a така bit. се And I look привързах back към and нея, reflect and think, what will her future be? се чудя Will какво she have an би било нейното opportunity бъдеще. for education? And I believe the answer to that question is yes. Дали ще Because получи there's a образование, аз вярвам, че presence отговорът right there in the е да. slum. Because this school is there, this preschool, Защото she училището, will което have ние an ръководиме там, education, she will това have good nutrition, основно училище, she will have teachers that care about предлагаме и her. здраво And здравословно eventually she'll хранене, have a sponsor грижовни who учители. will help her pursue her education. And so И I'm те могат excited да that the answer about her се future обучават. is a positive one. Така че That отговор she е will be able бъдещето е to позитивно с тях. flourish because Child Impact is present in the Vizag slum. Защото Child Impact е там, в този As I describe пакет. some of our projects in countries where extreme poverty exists, I often hear the question about Когато this описвам подобни проекти, prostitution and whether women are choosing и that често ме lifestyle. питат дали жените избират A да бъдат choice проститутки. means that there are options. Избор да And имаш I означава, че имаш found by възможности на избор. visiting with these women that they really don't even know that they have another choice. Тези жени For them, дори не знаят, че има it's друг the избор. only option. It's За the тях това е only единственото path that they know избор. for survival. Единственото нещо, So което могат these да оцелеят, women да останат живи децата want им. to be free of sexual exploitation. Ние This искаме is те да not бъдат something свободни от that they сексуална would choose for експлоатация. themselves. It's something they feel pushed into simply to survive. And so when they're given an opportunity, when finally they truly have a choice, И because най-сетне те somebody вече has имат stepped in истински to избор. intervene, they will take hold of that and they will И run те with наистина it. сграбват тази възможност. Дай надежда на дете. Това беше лозунга. И Child Impact, международна организация за помощ на децата. So you saw the lady whose face was blurred? Видяхте ли на видеото дамата, на която лицето беше така замъглено? She's involved in prostitution. Guess why? Тя е въвлечена в проституция, но познайте защо. So she can send her son to a Seventh-day Adventist school.
за да има възможност да изпрати сина си в адвентно училище. Затова е проститутка. She doesn't want to be a prostitute. Тя не иска да бъде проститутка. But she wants her son to have a better future than she has. Но иска синът ти да има по-добро бъдеще от нейното. I told her, you don't have to worry about your son's school bill ever again. We will pay for your son to go to school. Аз си казах, от тук нататък не е необходимо да се притесняваш за училищни сметки на твоя син. Ние ще ги платим всичките. Не е необходимо да се You know what the ladies told us that are in the sewing program? Знаете ли какво ни каза дамата, която беше в програмата за шиене? They said, since we started the program 6 years ago, Тя каза, откакто започнахте програмата преди 6 години, prostitution has dropped by 50%. проституцията в това гето е намаляла 50%. We want to see it go to zero, right? Ние искаме да стане нула, нали? But I thought you would appreciate seeing this video. Но предположих, че ще ви бъде така насърчително да видите това видео. The little baby wouldn't let me put her down. Малкото бебе, което го държах, просто не искаше да я оставя да го Other вземе. people came and tried to hold the baby and she stayed with me. Когато други хора опитваха да я вземат от мене, не, тя се гушкаше в мен. We need to be there for that baby to make sure she doesn't have to grow up and make bad choices. Actually, the only choices sometimes that they feel like they have. Yeah. Ние трябва да сме там и да се грижим за това бебе, за да осигурим и други възможности, да няма тя само един избор в живота, за съжаление. Okay, let's move to our presentation on red carpet service, all right? Преминаваме към нашата презентация тази вечер, наречена служба на червен килим. Как беше точното име? Okay. All right. So, if you're going to be taking a bus ride, Ако вие желаете да се качите в автобус на някакво пътуване, doesn't this one look beautiful? това не е ли един прекрасен автобус? I've ridden in some buses that look pretty bad. This one looks nice. Аз съм бил пътник в доста лоши автобуси, този изглежда добре. But how do you feel if this is the bus that you're going to be riding? Но как се чувствате, ако в този автобус трябва да се возите? Not so good, right? Не е толкова добре, нали? Well, if we're going to take a vacation, doesn't this look amazing? Ако искаме да отидем на почивка, тази почивка не изглежда ли удивително? But what if it looks more like this? Ако отидете на почивка, която изглежда ето така, Doesn't feel like a vacation, does it? няма да се чувства като почивка, нали? In fact, you know, we have the word motel for the place you stay, you know? Имаме думата мотел. And you should always be worried if one of the letters isn't lit up. И винаги, ако една от буквите не е светната, имате причина за безпокойство за този хотел. A motel or a moel is not a good place to stay. It needs to be a motel with all the letters lit up. Не е добро място да отседне в един мотел без Е или хотел без Е. Нали? Трябва всички букви да са светнати. This was a hotel close to where I used to live. Това е един хотел близо до моя дом. And you can see that another letter is burned out. И виждате, и там е една изгоряла буква. I came back another day and they fixed that one, but another one went out. След известно време оправяха на първата буква, друга изгоряла. This looks like a beautiful place to have a dinner, doesn't it? Това изглежда едно прекрасно място, на което да вечеряме, нали? But what if we eat at a place more like this? Но какво ще кажете, ако ние вечеряме на такова място? The people eating there took the condiments and made letters on the table with them. Хората са взели кетчупа и са написали с кетчупа върху масата 30 минути лошо обслужване. Не идвайте тук едва ли не. Well, here's another restaurant. It's supposed to say Golden Corral, but it doesn't quite spell that. Ето още едно място, което трябва името му да бъде Златния корал, но пише само Зла корал. Well, this looks like a nice car to take a ride in, doesn't it? Това е една прекрасна кола, която бихте желали с нея да се возите, нали? But this is more the reality sometimes. Но, за съжаление, много често това е нашата реалност. And then look at this beautiful church service. И вижте това прекрасно църковно богослужение, колко е красиво. And then you have this. И след това имате този вариант. Everyone is falling to sleep. Когато всички заспиват и трябва да се държиш ушите. So there's a concept called red carpet service. И така има една концепция с име служба на червен килим. Where did this idea come from of red carpet service? Откъде идва тази идея за служба на червен килим? I noticed when I came this evening there was a beautiful picture with a red carpet going up to the throne of God. Забелязах, когато влезах в църква тази вечер, имаше една красива картина с един червен килим, който стигаше до самия Божий престол. So if I were to roll out a red carpet through here, we have some special guests coming. It's a special occasion, right? И ако сега взема един червен килим и го така пусна по този коридор, той е винаги за специални гости, за специални случаи. Нали така? За това го използваме. So I wonder, where did this idea come from? И така, откъде е тази идея за служба на червен килим? And I thought it must be England, right?
И аз си мисля, този червен килим откъде излиза? Може би от Англия. England has the kings and queens and all this. От червените килими от Англия, защото там са кралете и цариците. But can you believe that the idea of red carpet service comes from America? Но може ли си повярвате, че идеята за служба на червен килим идва всъщност от Америка? And it came from a very special train that used to go from New York to Chicago. И тази идея идва от един много специален влак, който се е движил от Ню Йорк до Чикаго. So when people got on the train in New York, they would roll out a red carpet for people to walk onto the train. И когато хората се качват от Ню Йорк, тогава те разстилат един такъв червен килим, за да се качат на влака. They'd roll the carpet up, put it back on the train. След това го прибират обратно и го слагат на влака. When they get to Chicago, they roll it back out again. Когато отидат в Чикаго и спрат там, отново And го people разстилат. walk out on the red carpet. И хората слизат отново на червен килим. So the idea of red carpet service initiated this way. И така идеята за служба, някаква служба на червен килим, има своя произход точно по този начин. So Michael, who in our world gets red carpet service today? I'll let you answer the question. И тогава той пита мен лично, кой получава такава служба на червен килим днес? Аз бих отговорил президенти, министри, presidents, ministers, I guess. Okay, who else? Добре, кой друг? Celebrities? Okay. Звезди в шоу бизнеса, да кажем. Okay, who else? Кой друг? Вече ме затруднява. Помогнете ми. I ask for help. Joker. Okay. Can I ask the audience? Sure. I need a joker. Кой друг? Your conference president or union president. Президента на Съюза. All right, let's take a look here. Нека да видим. Кой друг? You can see, you're right, heads of state. Да, главите на държавите. Royalty, movie stars. Звезди, филмови звезди, знатни личности, царски особи. So I want to ask you a question. Задавам един въпрос към вас. Let's talk about the church now. Нека да говорим сега, да го принесем за църквата. Tomorrow, let's say you're going to have a special guest here. Представете си, утре ще имате един много специален гостенин. And William and Kate have they've always wanted to come to Sophia to visit. И Уилям и Кейт винаги си искали да посетят София. So they fly from London, they land in Sophia just in time to come to church here Sabbath morning. И те си, представете, приземяват утре точно на време 9 и нещо, за да дойдат на църква тук в Солунска 10. Let me ask you a question. Един въпрос към вас. Will you do anything different knowing that they're coming? Ако знаете, че това ще се случи, ще направите ли нещо различно във вашето богослужение? And if you say no, I don't believe you. И ако кажете не, няма да ви повярвам. You will tell everybody. Вие ще кажете на всички. They're coming, you've got to be here. Те идват, Уилям и Кейт идват, ела ти трябва да бъдеш тук. You will find the best clothes you have. Ще намерите най-добрите дрехи, които You will play имате. the best music and you will have practice for days, for weeks, for their Ще arrival. свирите най-добрата музика и ще практикувате много преди да дойдете. But I want us to think for a moment. Но искам да помисля нещо сега. We worship the King of the universe. Ние си покланяме на богослужение пред царя на вселената. We are worshiping our Creator God. Ние си покланяме пред нашия Бог, нашия Създател. And shouldn't we do things in a way that shows that we're honoring Him? И не трябва ли да правим нещата в богослужението по начин, който показва, че наистина го прославяме този Бог? I want to share an experience that I had several years ago. Искам да споделя едно преживяване, което имах преди няколко години. On a visit to England. На една визита до Англия. So I went with a couple of friends of mine. Отидох там с няколко мои приятела. And we discovered, and you're very familiar, that we were going to be staying at the Premier Inn. Of course. И бяха настанили в Premier Inn. Do you ever stay there? Yes, I have. Аз също съм отсядал там в този хотел. Okay. Well, we ended up staying two different locations, okay? И така, ние престояхме в тази верига на две различни локации на същата верига. Now, let me ask you a question. Въпрос към вас. Should we expect that the experience at one Premier Inn should be very similar to the experience at the other? Нормално ли аз да очаквам преживяването, което си имам в единия хотел Premier Inn, да е подобно на това, което ще имам в другия Premier Inn? Да. Yes, but this was not our experience. Okay? Но не беше така в нашия случай. Let me share with you about the first hotel. Сега ще ви споделя първо за първия Premier It Inn. set the expectations very high. Той издигна нашите очаквания много високо. This is my porridge with all of these kinds of fruit that I could put on. Looks delicious. Това е моята каша с всички тези плодове отгоре, удивително вкусно. Oh, and of course you had the steamed tomatoes and mushrooms and baked beans. И имахте английската закуска с задушените домати, гъби и фасул, боб. But they weren't done yet. Then they brought me vegetarian sausages. Но това не беше края. След това цяла чиния вегетариански саламчета ми донесаха. Made with leeks. Вътре с прас.
I've seen right here in the market, you have beautiful leeks in this country. Тук разходих се по пазарите, имате много хубав прас в България. So, I expected the same experience when we changed hotels. И разбира се, когато сменихме хотел и отидахме пак в Премиерин, очаквах също преживяване в другия Премиерин. Everything was the same, right? Всичко беше също. Everything looked the same. Всичко изглеждаше по същия начин. The same breakfast items were advertised. Рекламите бяха напълно същите. But there was a huge difference in the details. Но имаше огромна разлика в детайла. First hotel, everything was perfect. В първия хотел всичко беше съвършено, перфектно. And we said we cannot wait for breakfast to eat like a king again the next day. И си казахме, нямаме търпение да ядем отново закуска като царе в другия хотел. Well, by the time we got to the second hotel and we'd had breakfast there a couple of days. И когато вече отидахме в следващия хотел и имахме закуска 2 дни подред. I showed up for breakfast one morning. Отидах на закуска една от сутрините. And my friends didn't even come. А моите приятели дори не слезаха на закуска. They said we don't feel like having breakfast here this morning. Те казаха, ни се яде закуска тук тази сутрин. Why? Защо? It was attention to little details. Защото липсваше вниманието към малките детайли. Now I want to take this illustration to the church. Искам тази илюстрация да приложим сега към църквата. We have the same denomination, the Seventh-day Adventist Church, and we have congregations all around the world. Имаме същата корпоративна идентичност, същото лого, същата конгрегация във всяка една църква, същата идентичност на църквата навсякъде. But we can have a very different experience depending on what church we go to. Но може да имаме съвсем различно преживяване, в зависимост от локалната църква, в която отидем. And I believe that the concept of excellence is a biblical one. И аз вярвам, че идеята за съвършенство е библейска. Let me share a couple of verses. Искам да споделя или отличие, да бъдеш отличен, да дадеш всичко от себе си, това е библейско. Споделям някой текста. The concept of excellence actually begins in the very first chapter of the Bible. Идеята за съвършенство произтича от самата първа глава на Библията. God saw all that he made and he said it was very good or it was excellent. Бог видя всичко, което беше сътворил и беше много добро. То беше отлично, беше превъзходно, беше най-високо качество. And this concept continues throughout the Old Testament. И тази идея се прокарва през целия Стар Завет. In the book of Haggai, God tells his people to give careful attention, give careful thought to their actions, to the way they do things. В книгата на пророка Агей Бог казва, че трябва много внимателно да обмислиш как вършиш нещата, които правиш. And he said because they didn't do that, they were hoping for a lot of blessings, but he said that didn't happen. Но хората очакваха много благословения, ако правят всичко това, но това не се случи, те не ги получиха. And then God explains why it didn't happen. И Бог им обяснява защо не получиха благословенията. He said, "My house remains a ruin." Той казва, моят дом е развалина. While each of you is busy with your own house. Докато всички вие сте взети да си оправите собствените си къщи. They were looking after things that impacted them, their own personal lives, but they were neglecting the things of God. Те са подлагали много усилия и време да се грижат за собствените си нужди в собствения си живот, но са не инвестирали достатъчно време в Божиите неща. It happened again in another passage where they were bringing lame, injured sacrifices to God. В друга част на Библията подобен сценарий, когато те се водили като жертва на Бога несъвършени животни. And God asked his people, should I accept those kind of sacrifices from you? И Бог ги пита, аз да приема ли тези жертви, които са несъвършени от вас? What do you think God says? Какво мислите, че казва Бог? He says, cursed is a cheat who has an acceptable male in the flock and vows to give it, but then gives this blemished animal to the Lord. Проклет да е този, който носи мъжко от своето стадо и се кълне да го даде, но вместо това той донася до мене едно усъкатено животно. And he says, for I am a great king. Накрая завършва Бог, защото аз съм велик цар. And my name is to be feared or is to be honored among the nations. И моето име трябва да бъде прославено и да има страх към моето име. От всички народи да имат страх от моето име. We know in the New Testament that the sacrificial system has been done away with, right?
Ние знаем, че старозаветната система на жертвоприношения е отменена. But God introduces something completely in parallel to the sacrificial system, but he applies instead of a lamb, he says we become that sacrifice that is given to God as a gift. Each individual becomes a sacrifice to God, the best sacrifice. Но Бог прилага същия принцип в Новия Завет и казва, така е, но сега ние сме това агне. Ти си жертвата на Бога. We're told that we're to give our bodies as a living sacrifice, holy, pleasing to God in true and proper worship. Бог в Римляни ни казва, че ние трябва да пренесем телата си в една жива жертва на Бога, приятна и приятел от Него. В нашето духовно служене. When it comes to our personal sacrifice, така че, когато става въпрос за нашето лично жертвоприношение, жертви, are we bringing the best gift to God? Носим ли наистина най-добрият дар на Господа? When it comes to preparing for the Sabbath, когато става въпрос за как се подготвяме за съботния ден, our family devotions, нашите богослужения, домашни богослужения, our personal devotions, нашите лични богослужения, our entertainment, our free time, нашето свободно време, нашите забавления, our family time with our spouse, with our children. Нашето време в семейството с децата, с съпругата. Are we honoring God in our relationships? Ние прославяме ли Господ с нашите взаимоотношения и връзки? Giving to God's work and our use of finances. А в нашата работа или употребата на нашите финанси прославяме ли го? And our health, are we bringing to God our very best gift? В нашето здраве дори даваме ли на Бог най-добрият дар възможен? We're to bring the best sacrifice we can to God. Ние трябва да занесем при Бог най-качествената възможна жертва, най-добрата жертва. Now I have a lot of synonyms in the English language to describe what it's sometimes like, and I even have some good Australian words up here. But use as many Bulgarian words as you can that sound like not so good. И имаме много синоними на английски език за неща, които не изглеждат много добри. Като, например, how many can you come up with in Bulgarian? Let's see. Go ahead. Okay. One moment. Не толкова добри. Отпадъци, остатъци, втора ръка, лошо качество, ниско качество, буклук. Не мога да използвам. Okay, very good. I didn't tell you about this part. На английски има много повече. На английски има много повече, които се превеждат със същите думи. Има ли други на български? Сигурно. So can we describe what happens in our personal lives or at church with any of those words that you just used? Може ли ние да си представим какво става в нашия личен живот или в църковния живот, ако те съвпадат с някои от тези думи, които използвахме? Or can we use this list of words that are synonyms to mean excellent? Или ако може ли да използваме някои от тези списък от думи, които означават отлично, превъзходно, първо качество, най-доброто, съвършено, удивително. Excellent. Отлично. Right? Red carpet service. И така, служба на червен килим. So here's the key point on the next slide, the key point of this whole presentation that I want you to remember. И сега на следващия екран е ключа към цялата презентация, който бих желал вие да запомните. Excellence honors God. Съвършенството и отличието прославя Бог. And it inspires people. И вдъхновява хората. Think about when you hear a beautiful musical number in church. Представете си как се чувствате, когато чуете едно прекрасно музикално изпълнение в църквата. And has this feeling of awe, just like you're in God's presence. И вие се чувствате едва ли не Божието присъствие. Now I want to use another illustration. Искам още една илюстрация да ви дам. So I'm going to go very slowly with this one because I want to make sure this point is captured. Бавно, защото това е важна илюстрация. Okay. You have a business, correct? Ти имаш бизнес, да, имам бизнес. Yes. So you have a client that comes to your business. И сега идва един клиент в моя бизнес. Okay. And here's the concept. Ето сега идеята и концепта. Do you have employees as well? Okay. Имаме няколко работника в този бизнес. So the guest that comes to your office. И пристига този гост или клиент. Their experience, their enthusiasm about what you offer at your office. Техният ентусиазъм относно това, което аз предлагам в моя офис, will never go higher than your own employees' enthusiasm. Никога не може да стане по-висок от ентусиазма на моите собствени служители. So your employees have to be enthusiastic. Така че моите служители трябва да бъдат ентусиазирани. If you expect your customers are going to be enthusiastic. Ако очаквам моите клиенти да бъдат ентусиазирани и щастливи.
Now I'm going to give you an experience that happened to me and then I want to apply this to the church. Искам да ви разкажа за едно преживяване, което се случи на мен и това може да бъде приложено към църквата. These are boys that we adopted from Latvia. Това са двете момчета, които ние установихме от Латвия. And they would come to visit us during Christmas or during summer. When we lived in Michigan, in the United States. Те идваха да ни посещават по Коледа или през лятото, когато ние живяхме в Мичиган, в щатите. And there's a big warehouse grocery store we like to go to in America. И там ние имахме един голям магазин, който обичаме да посещаваме. And it's some other countries as well. И го има подобен в други държави. You have in England, the name is Costco. Името на тази верига огромна се казва Costco. And you buy big package. You have Costco here in Sofia? No, not yet. It will be coming. It will be coming. Но ще дойде скоро. Огромен магазин. Нещо. Yeah, so always in big. You have to buy big supplies. И трябва да купите винаги по 5, по 6 от всяко нещо и е много евтино. So the store was a little way from our home, and so we picked up the boys from the airport. They flew from Latvia to the airport in Chicago. И така двете момчета тъкмо бяха долетяли до летището и ние ги взимаме от Латвия, долетяли в Чикаго, ние ги взимаме от летището. And on the way home we stopped by the big Costco store. И дори по пътя за къщи ние спряхме на този огромен магазин Costco. As we were checking out the groceries, scanning the groceries. И когато ние сканирахме на чекаута всички тези покупки, Daniel noticed that all the groceries were being scanned by this electronic gun. Тогава Даниел, малкото момченце, забеляза, че служителя сканираше всеки един продукт с този малък пистолет за сканиране. The lady checking out noticed that he was fascinated by this electronic gun. А тази дама, която е служител в магазина, забеляза, че той беше много заинтересован и впечатлен от този she handed it to him лазерен пистолет и тя му го даде на него and let him finish scanning our groceries. И остави това момче той да довърши сканирането на нашите продукти. Now can you imagine how excited he was for that? Може да си представите колко беше той развълнуван от това преживяване. And you can see how much she was enjoying. И колко самата тя се забавляваше от това. So I took a picture. Затова аз ги снимах. And on the way out I filled out a form. И когато излезахме от магазина, аз попълних един формуляр. Sharing an appreciation for the cashier. В който изразих моята благодарност и оценка за касиера. What amazing experience we had. Какво невероятно преживяване имахме с този касиер. And then later I sent them an email with the picture. И малко по-късно изпратих към Costco имейл с тази снимка. They published it in their magazine. Представете ли си какво стана? Те публикуваха моята снимка в тяхното списание на Costco. But how do you think my wife and I felt when we left Costco that day? Но как мислите, че аз и жена ми се чувствахме, когато и напуснахме Costco този ден? How do you think my boys felt? Как мислите, че синът ми се чувстваше, когато напусна Costco? Let's go to Costco again, right? Нека да отидем обратно в Costco. Много просто. So here's a very important illustration for you tonight. Ето една много важна илюстрация за вас тази вечер. You like to have guests come to your church, right? Вие искате да имате нови хора, гости, които идват в вашата църква, нали така? You like to see your church grow. Искате вашата църква да расте, нали така? Because it means people are coming to know Jesus. Защото това означава, че хората идват да се запознаят с Исус. But you cannot expect a guest to come back to your church. Но не може да очаквате един гостинин да се върне повторно в вашата църква. If you are not excited about your church. Ако вие не сте развълнувани и не сте щастливи от вашата църква. If you're not on fire about your experience with God. Ако вие не сте запалени за вашето преживяване с Господ. If you're not giving people red carpet service when they come. Ако вие не им давате една служба на червен килим, когато идват те. Where they leave with an experience. Ако те не излизат от църквата с едно велико преживяване. Where they've met people who love Jesus. Едно преживяване с хора, които обичат Исус. Whose lives have been changed. Хора, на които живот е бил променен. And they leave saying, I want that for my life. И когато излезат да кажат, аз искам да имам това за моя живот. Then they're going to come back. Ако това е факт, те ще се върнат обратно. That's the point I want to leave with you. И това е мисълта, която искам да оставя с вас. I like this illustration. Харесва ми тази илюстрация. Jesus gave it and it's something that's very true. И Исус го казва е нещо много истинно. So Mira, right? Мира, нали? Yeah. Do you think Mira loves her children? Мислите ли, дали Мира обича своите деца? She just talks about them just a little bit. Тя говори за тях много мъничко така, почти постоянно. Yeah, so the things that we love, that we're passionate about, we naturally talk about them. Нещата, които ние обичаме, и ние съвсем естествено говорим за тях отново и отново. Jesus put it this way, for out of the fullness of the heart the mouth speaks. Исус го казва, от това, което припълва сърцето, излиза от устата. We can't help but talk about the things that we love.
Ние не можем да не говорим за нещата, които обичаме. This is the city of Riga in Latvia. Това е град Рига в Латвия. Have any of you been to Latvia? Колко от вас са били в Латвия? Okay. I asked that in America and almost never any hands go up. Когато задам този въпрос в Америка, никакви ръце не се дигат. Тук имаме няколко. They don't say like, oh, where is Latvia? They have no idea. Те питат, къде е Латвия? Нямат си представа. But if I know that you're going to travel to Latvia, Michael, Но ако аз знам, че примерно Мишо ще пътува до Латвия, I will say something to you within the first few sentences of knowing that you're going to Latvia. още веднага като го разбера, че отиваш там, ще ти кажа няколко неща. First I will say I adopted my sons from Latvia. Първо ще ти кажа, аз осинових деца от Латвия. But right after that, Но веднага след това, I will say you have to go to Lido. трябва да отидеш в Лидо. And you'll say, why? What's Lido? И аз ще кажа, защо? Какво Do you има have в Лидо? Lido in Bulgaria? Нямате ли Лидо в България? Лидъл. You do. Лидл. В магазина Not, Лидл. not little, Lido. Лидо, магазина Лидо. Имате ли такъв магазин Лидо? Lido. Lido. Different. Lido. Lido. Не. That's Lido. Този Lido. магазин, това е магазин Лидо в This is Латвия. an amazing restaurant. Ресторант, извинявам, това е удивителен A ресторант. buffet like I've never seen before. Стил бюфет, такъв, какъвто никой не съм виждал. You can choose all sorts of healthy foods and unhealthy foods. Може да избереш огромно разнообразие от здравословна храна и нездравословна I храна. was so excited I took my camera and they say stop, no pictures. Аз бях толкова развълнуван, че започна да правя снимки и те казаха, спри, нямаш право да снимаш. Amazing place. You have to go to Lido. Удивително място, трябва да посетите Лидо. So let me ask, how much advertising do they need to do? Иска да ви питам, колко реклама им е необходимо от тях да правят според вас? People that go there are their advertisement. Самите хора, които ходят там, са тяхната реклама. You know, we spend money so much in the church to try to get people to come to our church. Ние изразходваме толкова много пари, за да помогнем на хора да дойдат в църквата. But if you were truly having a powerful experience with God in your church community, Но ако ние, аз и ти, имаме едно мощно преживяване с Господа като общност, the growth will happen by word of mouth. растежа на църквата ще стане само от нашите I разговори. grew up in a very small town in Washington State in the northwest of the United States. Аз пораснах в един малък град в щата Вашингтон в Америка. The name is Walla Walla. Името на това място е Уола Уола. Have you heard of Walla Walla University? Чували сте за университета Уола Уола? The city's so nice they named it twice. Градът е толкова прекрасен, че те му сложиха два пъти името Уола Уола. There's a very small place to eat in Walla Но там Walla. има едно много малко място за хранене. Its name is the Iceberg. И името е Айсберга. You know, like the Titanic hit an iceberg. Както айсберг, само че берг като град. Айсберг. I have never seen them advertise ever anywhere. No advertisement. Аз не съм виждал нито една реклама тази верига да прави. It is not on a main street that people pass by all the time. Тя дори не е на главната улица, за да забелязват хората, този ресторант. And yet if you go there at lunchtime, И въпреки това, ако отидеш там на обяд, it is a long line of cars. има огромна купчина коли, които се спират там. Why? Защо? People who go there talk about it. Защото хората, които отиват там, постоянно споделят тяхното преживяване. Nobody has to ask them to talk about it. Никой не ги пита да го споделят това преживяване. People have a great experience there and they share it. Просто имат едно прекрасно преживяване и те не могат да не го споделят. And other people go. И по този начин други хора отиват там. There's another place in the small town that was the same way. Това е пример с друго място, отново в малък град, подобен случай. They made these amazing donuts. Те правят удивителни донати. This donut right here, this one, specific donut. Ето тези, такъв вид, понички. They sell out within almost right away. They never make enough. Те ги продават почти веднага. Никога не могат да произведат достатъчно People понички. go there to get this one kind of donut. Те отиват там, за да могат да вземат точно този вид поничка. How much advertising do they need to do? Колко реклама мислите, че Doesn't те трябва have да to правят? happen. Не им трябва It doesn't реклама have to изобщо. happen. Не им трябва. So here's the question I have for И you. ето го въпроса, който имам към вас. What if God's church? Какво би станало, What if this church? ако Божията църква, ако тази църква, What if the church you're listening from or the church that you're visiting from? какво би станало, ако църквата, в която в момента слушате, или църквата, в която посещавате в момента тук? What if you grew by word of mouth? Ако вашата църква започне да расте само от човешки слухови и от разговори, хората, които правят реклама, колко ви е добра църквата. But here's the challenge.
Но ето предизвикателството към нас. Most of us might not be that excited about our church. Повечето от нас може би не сме толкова развълнувани за It собствената си might църква. not be all that good. Може би мислим, не е толкова добра нашата църква. It might not rise to the level of excellence. Може би църквата не се е издигнала до това ниво на съвършенство So for the last part of my presentation, I want to share what you can do. И така, последната част на моите презентации искам да ви покажа какво може да направим. To take your church from an average church to a church of excellence. За да издигнем църквата, нашата църква от една посредствена църква Is that okay? на църква, която е съвършена. Can we do that? Is that okay? Отлична църква. I would like for you to take some notes, okay? Имате ли Pull out против, your phone, take some ако notes. извадите телефоните и пишете си това, което сега I would да like ви you to кажа. leave with at least jotting down one idea that you can take back. Искам, когато си излезете от тук, да се напишете поне една идея, с която да се тръгнете от тук, която да приложите вашата I'm църква. going to share many ideas, but I want you to write down one idea that you can Ще ви take and share споделя in your няколко church. идеи, но моля ви, запишете се поне една идея, която да приложите обратно във вашата църква. So I want to begin by framing it in this way. И така започвам по този начин. What exceptional experience takes place at your church that people leave talking about? Какво е изключителното преживяване, което се случва във вашата църква, за което хората говорят, когато напускат? If you're going to grow by word of mouth, people need to leave talking about something that they've experienced in your church. Ако искате да порасне вашата църква само от човешките споделяния, вие трябва да имате нещо специално, което те преживяват в вашата църква. There needs to be something memorable that takes place. Трябва да се случва нещо, което е запомнящо се. I can say this way back in America, otherwise why not stay home and listen to John Bradshaw on television? По тази логика в Америка казвам на моите служители, ако църквата не го предлага това преживяване, аз да си остана вкъщи и да слушам Джон Брадшо, говорител. Why not? Защо да не го go to направя това church? нещо? Защо да ходя изобщо на църква, ако няма нещо специално там? How could you identify a standout experience that will create enthusiasm for members and the guest? Как може да идентифицирате едно преживяване, което така изкача на всички останали, което ще създаде ентусиазъм както за членовете, така и за гостите на Because църквата? remember, the guests will not be excited unless the members are excited. Помнете, гостите няма да бъдат развълнувани и щастливи, ако ние не сме ентусиазирани и щастливи. And unfortunately, many churches have guests that only come one time. За съжаление, много църкви имат посетители, които идват веднъж и не се връщат. And we wonder, why don't they come back? И ние се чудим, те защо не се връщат? Well, I'm here to share some ideas with you. Тук съм да ви споделя няколко идеи. Okay. И така, Why do we do this? Why are we concerned about doing things well? първо, защо е толкова важно да правим нещата отлично? So the Apostle Paul put it this way, since you are zealous for spiritual gifts. И апостол Павел го казва, понеже вие копнеете за духовните дарби. Yeah, go ahead. Let me find it. Yeah, let it be for the building up the church that you want to do things well. Let it be to grow the church. Да. И така, вие, понеже копнете с духовните дарби, старайте се да се примножат те у вас за назидание на църквата, да издигат църквата. So if you question what I'm sharing here about the importance of excellence, the reason we do it is to grow God's church. Така че ако вие се чудите дали е наистина важно, това, което аз споделям, че трябва да бъдем отлична църква, Библията ясно казва, важно е, за да, какво пише? За да се издига църквата, да расте църквата. Затова е важно. Right here it says seek to excel. Make an effort to do things well. Така че тук пише, опитайте се да дадете най-доброто и да стигнете до съвършено служение. Да дадете най-доброто от себе си. So I've run into this before. Members at a church, they tell me how friendly that their church is. Every church wants to be friendly, right? Всяка църква иска да бъде приятелски настроена църква, нали така? But you begin to notice that a guest comes and other than being greeted at the door, и ние забелязваме, че когато дойде гостерин, it seems that they're getting pretty much ignored. Nobody else says anything after they greet them at the door. Освен, че някой го поздравява на вратата, повече никой друг не се свързва с тях. Това много често се случва. In fact, it seems like the members are just friendly only with each other. Много често членовете са приятели само един с друг. As you think about that kind of situation, Когато ние мислим за такава ситуация, what are some steps that you can take to make sure that visitors are welcomed in a friendly way? какви стъпки може да направите вие, за да направите така, че посетителите да се чувстват добре дошли и
да преживее това приятелско настроение. Here's why this is important. Ето защо това е важно. The difference between an average church and a church of excellence is attention to little details. Разликата между една посредствена църква и църква, отлична църква, е вниманието към малките детайли. That's what makes a difference. Това е разликата между едното и другото. So, what are some of the little details that a church should pay И attention така сега to? практично. Кои са тези някои малки детайли, които църквата трябва да им обърне внимание? All right, I want to ask you another question here. Так, преди това, друг въпрос. A new family comes to your church. Пример. Ново семейство влиза във вашата църква. A husband and wife Мъж, съпруга, жена and 2.3 children. и 2,3 деца. Why 2.3? Защо 2,3 деца? She's pregnant. You got it. Защото Okay. е бременна. Затова, правилно, What добре. are the three most important places in the church for this family? Кои са трите най-важни места в църквата за това семейство? So we say that we want to attract young families to our church Ние because казваме, че they're искаме full of energy and they're vibrant. ние винаги казваме, че искаме да привлечем млади семейства в нашата църква, защото те са пълни с енергия и са жизнени. Are we prepared to receive them? Но ние готови ли сме да ги So приемем? what are the three things that young families are looking for when they come to your church? Кои три неща търсят младите семейства, които идват в църква? Meeting other such similar families. Okay. Добре. Sabbath school. Okay, one of them is the children's Sabbath school, right? Едно от ключовите неща е детското съботно училище. If that child has such an amazing experience during Sabbath school, Ако това дете, което идва за първ път, има толкова удивително преживяване в съботното училище, they will make their parents take them to church. те ще накарат своите родители пак да го карат на църква. Now, my son is far beyond being a child, my 16-year-old son. Моят син, който на 16 години е далеч не е дете вече, But he does not want to miss church. но той няма търпение да отиде отново на църква. We decide maybe some Sabbath we've been so exhausted we say maybe we should stay home today. No, you got to take me to church. И някоя събота ние казваме, синко, толкова сме уморени, не искаме да си починем тази събота. Казваме, не, трябва да And закараме на църква. I hate to confess that there's even been times where we have dropped him by church and gone home. Така срам ме да ви призная, че е имало случаи, в които дори ние сме го закарвали на църква, защото той не може без църква и сме се прибирали след това. That's my 16-year-old son. И това е моят син на 16 години. So can you imagine a 3 or 4-year-old? Oh, that was amazing today. Look what we made in class. Представете си едно 3 годишно дете, което казва на майка си и баща си: Please, can we go back? Мама, виж какво направих, това е удивително, което направихме днес. Моля те, искам да се върна обратно там. And I made some new friends. И там намерих много нови приятели. The Sabbath school teachers for young children, some of the most important positions in the entire church. И ние от най-важните позиции в цялата църква са съботно училищните учители на децата. The kids will get their parents to church. Защото чуете, децата на посетителите ще накарат посетителите отново да дойдат на църква. So what's another most important? So the children's classroom, right? Три неща. Първото, детско съботно училище. Кои са другите две най-важни неща за такова семейство младо в църквата? What's another one? Кое е следващото най-важно нещо? Families of the same age. And someone said friends. Okay, good. These are good ones. Това са добри отговори. Също това, което съм забелязал и сме го правили с годините, извън църковни срещи на семейства с деца. Okay, meetings beyond the worship time during the week with similar families. These are all very good. What I'm looking at is first impressions. First things they notice. Са много добри и много важни. But these are all very good. Yes. Всички са много важни, но аз търся, чуйте, първо впечатление. Не това, което може да изгради, но първото впечатление, което ще го накара да се върне обратно. To find the right place to sit for the pregnant woman. Okay. Yes, that is correct. Да, това е много правилно, точно така. We would say a mother's room or a place where she can find some privacy, right? Място, където може да се чувства по-така самостоятелна, където е по-комфортно за нея. Много правилно. Yeah, so we're not going to have her sitting up front nursing the baby in the front of the sanctuary. Не може да сложим тук някъде от всеки да гледа отпред, нали как тя. Okay. He's proposing the smiles of people to be Yes, smiling. very good. Много важно, Absolutely. отлично, много важно. Учителя, който води групата там, където седят, има учител. Той трябва да разясни на новите хора
The Sabbath school teacher needs to explain to the new family the structure, what is going on. Oh, very good. Yeah, I think it's wonderful to welcome someone and give them a tour, walk them through the church. You know, all this is very good. Yes. Много е важно да ги приветстваме хората, да ги разходим, да покажем какво е църквата. I want to share something as a pastor. Но искам сега да споделя нещо като пастор. As a pastor, I did not teach a Sabbath school class. Аз никога не съм бил учител в съботно училище. Why not? Защо не? I was a greeter. Защото аз бях на вратата. But I wasn't the only greeter. Посрещах хората, бях дякон. I И бях was единственият посрещач. To meet new people and introduce them to someone in the church that I knew would then connect with them and be their friend for the rest of the Sabbath. Аз бях там, за да мога като видя нов човек, веднага да го запозная с някой друг, за да стане този друг човек приятел през целия този ден. But the third answer is И третия отговор е the women's restroom. Чуйте внимателно, женската тоалетна. What you see in the restroom can repulse you Това, or което make видиш you в have a тоалетната, pleasant experience. може да ти отврати до някога, но може да имаш и приятно преживяване там. I've been in churches where they forgot to flush the toilet from the week before. Ходил съм в църкви, където са забравили да пуснат сифона на тоалетната от предната седмица. I've been in churches where they're out of soap to wash your hands. Бил съм в църкви, където е свършил сапуна за миене на ръце. Or where things are not working. Или някои неща не работят вътре в тоалетната. It makes an impression. Това дава впечатление на хората за тяхното I've преживяване. also been to churches where there's a selections of cologne to choose from after you spray with a little cologne on it. It's like, wow, this is nice. Но пък съм бил в църкви, където имало няколко парфюма, където аз мога да се напръскам след... It's a little detail, right? И човек казва, вау, това е удивително. But it makes an impression. Един малък детайл, но дава голямо впечатление. This is a restroom in a church that I visited. Ето тоалетни в църкви, които съм посетил. Well, the sink was out of order. It says not working, is what it says. Мивката пише, не работи. Now, any of the ladies, do you know what this is right here? Дами, знаете ли каква е тази система? This in America is called a urinal. Това в Америка се казва писуар. It's a special place for men. Специално място за мъжете, писуар. But there's a problem with this urinal. Но проблема с този писуар, because water is dripping from right there. Защото водата капи отгоре. So rather than fix it, they put something to make the water go back in. И вместо да оправят теча, те сложат този писуар да могат да канализират водата да пада вътре, където трябва. It's hilarious, isn't it? Това е смешно, нали? I mean, if you walk away talking about the church, but not for the right reasons. И излизаш от църквата и ще говорят за църквата, но не за правилните причини. So here are some of the kinds of things that we're involved in doing on Sabbath morning. Ето някои неща, които ние правим събота сутрин. And feel free to take a picture of this. И ако сте снимайте го това, където ние можем да подобрим вниманието към малките детайли, неща, които правим сутрин. This is the question I have for you about this list. И ето въпроса, който имам към вас относно този списък. If you go through each of these items, ако вие прегледате всяка една от тези точки, които съм изброил, what would it look like to take that to the next level? Как би изглеждала вашата църква, ако всяка една от тези точки я издигнете на още по-високо ниво, но ниво отлично? To go from doing that in a poor or average way and move it to doing in a way that is excellent. Ако всяка една от тези точки я вземете от едно посредствено ниво на изпълнение и го издигнете към отлично ниво. I can share so many experiences and illustrations with you. Мога да споделя толкова много илюстрации и преживявания от църкви, които имам. I would like somebody, this young lady right here, select one item on here. Избери от тук един от тези детайли. I will share a couple of ideas that I've seen. И ще ви споделя няколко идеи, защото ние не мога да ви дам идеи за всяка една, но избери коя според теб би желала да чуеш идеи как да подобрим. Doing that in an excellent way. Как да подобрим? Да. The first one, parking. Okay. Do you have parking out here? Имате ли тук право на паркинг? Okay. So here's some things that I've seen happen. Ето някои неща, които съм видял да се случват. I've seen church members, deacons in vest, like parking, like official parking. Виждал съм в църкви like high-vis vest. Дякони, които са вънка с специални жилетки, луминесцентни жилетки, знаете за какво говоря? That are greeting people as they arrive in their vehicles. Които са вънка на улицата и поздравяват хората, които спират с колите си. I've seen
people being helped with food that they're bringing to church to bring it inside. Аз съм виждам така дякъни, които отиват до колите и им помагат да вземат храната, за да докарат вътре в църквата. I've seen young moms being helped with bags that they're carrying to come inside. Аз съм виждал как на младите майки им се помага с чантите и се вкарат вътре, за да може да влезе по-лесно. I've seen churches that have umbrellas with the name of their church and a logo on the umbrella. Виждал съм църкви, които имат чадър, евентуално ако вали, с логото на църквата на този чадър. И посрещате хора, ако вали, и ги вкарвате в църквата, ако вали, и те виждат, нали, и всичко. I've seen churches that always have a greeter outside the door rather than having to come inside the door to find. Аз съм виждал църкви, които имат човек, който посреща и приветства извън църквата, а не само вътре в църквата. A church I was pastoring, църквата, докато аз бях пастор, we offered free valet parking for vehicles. Ние предлагахме безплатен паркинг, оставаш ключовете и ние ти паркираме колата. And of course the teenagers wanted to volunteer, but insurance wouldn't cover that. И разбира се, тинейджерите бяха най-големите доброволци, но застраховките не позволяваха да дадем ключовете на тинейджерите. There are so many things. I've seen signs. Толкова много примери мога да ви дам. Аз съм виждал are welcoming people as they arrive, young people holding up signs welcoming people as they arrive. Дори съм виждал млади хора, които държат някаква табелка, с която приветстват хората като добре дошли. Okay, let's have така, още един човек ще изберем. In pink, can you дамата в розово. Pick one other избери си друга точка, която как да подобрим някоя от тези точки. Още една точка избери. Комуникацията. Communication, okay. Many churches have long announcements. Много църкви имат много дълги съобщения. I've seen a church that actually pre-recorded their announcements. Аз видях една църква, която предварително беше записала своите съобщения. Think about what a wonderful way to get a young person involved. Не е ли това един отличен начин да въвлечем младите хора да правят съобщенията, ако се записват предварително? Ако има екранчета, слайдове, които се сменят, и един глас, който обявява важните неща в църквата. Прекрасни визуални илюстрации за всяка една от съобщенията. Имахме следното преживяване в една от църквите. People liked it so much they put it as the very last thing in the church service for people to see the announcements. Които практикуваха точно този вид, както го описахме, и те накрая тази църква реши да го сложат най-накрая, защото хората толкова много искаха да слушат съобщението. Do you know which church did this? Знаете ли коя църква направи това? You don't know the church, but you know the person. Вие не знаете църквата, но знаете човека. This was done by Boyan Lefterov. Това беше направено от църквата на Боян Левтеров. And it was said that they had the best announcements in the whole North American division. И хората навсякъде шушукаха и казваха, че те имат най-добрите съобщения в цялата североамериканска дивизия. How much time would it take to do something like this? Колко време би било от него да направите такъв продукт? One young person, maybe 30 minutes. And you have the best announcements in all of Bulgaria. Един човек 30 минути и ще имате най-добрите обяви в цяла България. Yes, so that's one idea. There could be others. Sure. Okay, very good. All right, does somebody have a comment? He wants to know about the sermon. Иска да знае, кажи го на български, по-високо. The sermon? За проповедта, sermon end? Sermon and flow of worship service. Значи за проповедта и And the flow of the worship service. Okay. И пода на залата богослужение. Let me just touch on the sermon. Много бързо за проповедта. First of all, men are very visual. Мъжете харесват визуалната репрезентация. And I have learned this very important to have visual illustration for everything. И разбрах, че е много важно винаги да има визуални илюстрации за всичко, което говориш, правиш. So I have a sermon where I bring a chain out that has 100 links in the chain and I have kids come up and hold it up from one end to the other. Една проповед давам само пример, донесох една верига, която децата държаха с много звена в веригата. One link is different. Но едно от звеното беше различно в тази верига. And that represents that only one out of 100 individuals that is trafficked in human trafficking will ever escape. И това беше пример как само един от стотици деца, които са обект на трафик на хора, как само едно от тези деца ще избяга от този тежка верига. Това прави много силно впечатление в ума на човека, да запомня. Like Аз също харесвам да използвам визуални примери на екрана.
Because again, especially men will respond to seeing something visual like this. Защото особено мъжете отговарят много позитивно, когато виждат нещо визуално. But let me share with you one of my favorites. И сега едно от моите любими. And I failed to do it. I normally have it in this presentation. Този път не го приложих, но обикновено го имам. But I always have a quiz. Винаги имам един списък от въпросник. I do 4 quiz questions at the beginning of my message. Обикновено имам 4 въпроса в началото на моята вест. Each question has 4 options, multiple choice. Всеки от тези въпроси има 4 опции за отговор. Here's what happens. Ето какво се случва. I say it's for the children. Аз го казвам това за децата. But the adults are listening as well because they want to know the answers to those quiz questions. И ги питам какви са отговорите децата, но възрастните хора също слушат и те искат да разберат какви са отговорите на тези So they're въпроси. listening very intently to see if they can get the answer. Затова и децата и възрастните слушат много внимателно да разберат отговорите на тези 4 въпроса. So you'll see this in my other presentation this weekend. Това ще го видите в моята следваща презентация този уикенд. So I think it's very important that we put the energy into creating an experience as part of the sermon. Така че е много важно да положим енергия и усилия да създадем цяло преживяване от проповедта. And quickly on the flow of the worship service. И сега много забързо да докоснем за пода на залата за богослужение. Often we put too many items in the worship service. Често ние слагаме твърде много предмети в богослужението ни. It's better to do fewer things very well. Okay, sorry. Yeah, it's better to have fewer items. Ние имаме твърде много участие и елементи в църковното богослужение. One of the biggest challenges sometimes is the children's story. Едно от големите предизвикателства често е детската история, which goes much too long. Която често трае твърде дълго. And in my view, a couple people who are very exceptional at telling children's stories should be the specialist. And they should be the ones to tell the story every week. Няколко група от хора в църквата, които са много добри да правят детски истории, те трябва да бъдат специалисти по детски истории. As a special ministry that they do, and they understand that 5 minutes means 5 minutes. И това да бъдат хора, да им стане тяхното специално служение към църквата и хора, които разбират, че 5 минути означава 5 минути. I want to share with you one church in Texas where I used to live. Поделя една църква в Тексас, където живеях. That I believed understood this concept of excellence. Която вярвам, че разбираше каква е тази концепция за отличие, за отлично служене. What they wanted to be known for is having the best potluck in town. Това, което те желаяха да бъдат припознати като хората, които предлагат най-добрия обяд в целия град. So what do you notice here? Какво забелязвате тук? The food is being kept warm. It's going to be served hot. Храната се поддържа топла, за да може да бъде сервирана топла и се яде топла. You know, Michael, the Bible says something about lukewarm. Библията се говори за хладкост. Says we spew it out of our mouth. Казва, ще изхвърля от устата си. So food that's supposed to be hot, soup that's supposed to be hot, needs to be served hot. Супа, която трябва да бъде топла, или храна, която да бъде топла, трябва да се сервира топла. Let's not bring the leftovers from home to the potluck. Нека да не носим остатъци си от храната от къщи на църковния обяд. Let's make our best dishes and bring those. Нека да направим най-добрите си храна, да се не е в църквата. You know, I think, do you have lunch here at this church sometimes? Имате ли общо обяд в тази църква? You know, serving a lunch sometimes at church can feel like a lot of work. Да сервираме обяд на всички хора в църквата понякога е наистина тежка работа. Do you feel like this sometimes? Чувствате ли се така, че наистина трудно и тежко да правим обяд? And yet the reason that we come to worship on Sabbath morning rather than just stay home. И причината, поради която ние идваме на богослужение тук физически в църквата, а не да оставаме да слушаме проповеди вкъщи, is so that we can experience fellowship. За да преживеем това общение един с друг. I'm going to ask someone a question. Искам да задам един въпрос към някого. Who likes to cook? Кой обича да готви? Okay, only in the back. Само отзад? Okay, right over here. Okay, you like to cook. Ти обичаш да готвиш. Добре. What is your name? Как се казваш? Miela? Румяна. Okay. What's your favorite dish to cook? Коя е любимата храна, която желаеш да готвиш? Usually I cook what my family loves. Okay, which is what? Което е? Something with vegetables and meat. Okay.
All right, we'll pretend it's going to be vegetarian meat. Окей, нека да си представим, че това е вегетарианско месо. Okay, and you bring this beautiful dish that you've made to lunch at church. И ти взимаш тази прекрасна блюдо храна и го носиш в църква за You обяд. spent money making this dish. Ти си похарчил пари за да направиш тази You took time храна. making this dish. Ти си инвестирал време да направиш тази храна. And nobody says anything to you. И никой нищо не ти казва. But imagine this. Но представи си следното. One of the elders from the church Друга ситуация. said, I've been trying to find who made this dish. Did you make that dish right there? Един от старейшините ти казва, толкова време си опитам да разбера кой направи тази гозба. That was absolutely amazing. Ти ли направи тази гозба? Тя беше And you удивителна. know we had some guests that came today, И знаеш ли, имаше гости, които дойдоха днес. and I saw they went back to get a second helping. И аз видях как се върнаха и вземаха за втори път твоята гозба. Thank you for taking the time to make that Много ти dish. благодаря, че направи тази прекрасна гозба. I'll make double next time, right? Следващия път двойно ще направя. It makes all the difference. We need to affirm each other. We need to encourage each other so that we don't grow weary in doing good. Това оказва голяма разлика. Ние трябва да се окуражаваме един друг да правим добро. Does that make sense? Има ли логика в това, което Okay. казвам? Да. All right, look at these guys. Do you think they enjoy serving? Тези хора, мислите ли, че се наслаждават да сервират? This is in a local church. Това е в една местна църква. Вижте и как са облечени. Here's a guy coming around asking if anybody wants seconds. Ето друг човек, който обикаля и казва, кой иска да се вземе второ? No, but I love seeing your smile. You know, that's amazing. Хората обичат да виждат неговата усмивка и той обикаля, искате ли още да се вземете? And look at the food. Вижте храната. It looks delicious. It's well Изглежда- prepared. There's plenty of it. Вкусно, много добре подготвяне, голямо количество. Oh, let me Oh. stop here. Let me just a moment. Okay. Само момент, тук спирам. Do any of you have like a women's ministry in your church? Имате ли женско служение в вашата църква? Okay, you have women's Coordinator. ministry. Okay. This church right here? Uh, Where from? she is from a... Came back from women leadership Okay. in Florence. In Florence. So you're this She's the is- lead, she's not the leader, but the new conference women's ministry leader. No. she's the health, but she came from Florence Women's Ministry. Florence retreat. Women's Ministry. Okay, excellent. All right. So let's say your church wants to start a brand new women's ministry. So special Да things кажем, happen. че тук в тази църква желаем да започнем да дадем началото на женско служение. Women love women's ministry, right? Жените харесват женско служение, нали така? Special get-togethers, opportunities to visit. Да се събираме заедно с жените, възможности да се посещаваме една друга. So you like to plan a meeting to organize this women's ministry. И така ти желаеш да направиш едно събиране, в което да планираш това бъдещо женско So you служение. plan this meeting for a room at the church, И резервираш една стая в църквата, където ще се съберете. and when the women show up, И когато жените дойдат, this is what you prepared for them. това ти си подготвила за тях. What do you think? Какво мислиш за това? As a woman, will you sign up for this women's ministry? Ако вие сте жена и отидете на такова събрание, Say, let's start a men's ministry as well, right? ще запишете ли на женско служение? И той предлага, нека да започнем тогава и мъжко служение, ако ще е толкова Now, хубаво. we know it's possible we can have meetings without food, right? Without. We can have meetings without food. Ние знаем, че може да имаме събрания без храна. Това е ясно. But should we? Но трябва ли така да бъде? Maybe not. Може би не. If we want to move from average to excellence, we need to put that extra effort in. Ако искаме да се издигнем от посредственост в отличие, ние трябва това допълнително усилие да положим. All the women will say, I want to be a part of something like Всяка this. жена би казала, искам да бъда част от такова нещо. All right. There's a quote, and I just saw a friend was asking for this quote just yesterday. And it's a very important one because it talks about how we do singing in church and we need to rap. Един цитат от Духът на пророчеството относно как ние пеем в църквата. It says the singer should devote some time to practice. Казва, че певците трябва да се посветят на време да практикуват и да практикуват преди. So the best singers, the ones who are best at singing, should be practicing before they get up and lead the congregation. Най-добрите певци трябва да събират и да практикуват преди да се качат и да пеят тук. So look at the praise team from this church. Do you think they practice ahead of time? Вижте сега, това е тимът за хваление в тази църква. Мислите ли, че те са практикували преди това? 5 minutes we finish, okay? След 5 минути завършваме. So here we go. Така. This is their church. How beautiful, huh? Това е тяхната църква. Колко красива, нали? All right. So I'm going to finish with my top 5 red carpet awards. Ето сега. Завършвам с 5 най-високи награди за червен килим. This church gives a free loaf of bread to every guest who visits. Вау. На пето място, тази църква дава безплатен хляб на всеки
визитор, всеки посетител на тази църква, нов They човек have в тази children църква. walk around through the congregation and give a free loaf of bread. И така, има деца, които обикалят всички хора и им дават по един безплатен I хляб. went to another church that gave a free jar of honey to any visitors who came. И имам друга църква, в която дават безплатно бурканче мед на всеки нов посетител в тази църква. This church had amazing baptisms. Тази църква имаше удивителни кръщения, прави. They made a big deal out of baptisms. Когато имаше кръщение, те го правиха много специално. Look at the celebration. Вижте как празнуват. It's amazing. Вижте какви подаръци получават хората. The same church had breakfast every week at church. Същата църква всяка седмица е имала закуска в църквата. And I was one of the chefs. И аз бях един от готвачите. Once a month I made breakfast for the church with my Веднъж family. в месеца аз и семейството им правихме закуска And за this цялата is a църква. special recipe you have to translate, but it is Това е специална рецепта, снимайте it's a си. magnet for new church members. Но това е магнит за нови църковни членове. Магнит. All right. Така, номер 3. We talked about greeting. Oh, you want to take a picture of the recipe and translate it. Okay. It's a very good recipe. Много хубава рецепта. Направете Guaranteed to satisfy. Да, гарантира, че ще останат хората доволни. Okay, next Okay, one. there we go. All right. Номер на трето място. Remember I talked about greeting and ways that we can make people feel welcome when they Помните arrive. ли, как ви казах, че е изключително важно да посрещаме хората и да ги посрещаме преди Can you вратата? imagine driving? This is actually happens. This is in Australia. You drive up and somebody's holding a sign that says you look amazing. Това е в Австралия. Представете си, ако това стане тук в София, млади хора държат една табела и пише: изглеждаш удивително. Have a good Sabbath. Have a great week. Just messages. I mean, this is. Или има щастлива събота, или има и благословена и хубава седмица. These are just ideas. I'm not sharing Това са that само we do идеи. everything, but we can do some things. Не ви more than казвам we do. правете точно това, но това са идеи, които вие може да сетите други идеи да имате. This church has a hot breakfast every week. Отново на трето място, заедно с другите, тази църква има топла закуска Professionally всяка served. седмица. Професионално сготвена топла закуска и Take a кани look at хората. that. And they even made me some vegan desserts. Дори имат вегански десерти и те канят хората на такива закуски. Amazing. And Удивително. look at all the people that have come. И вижте външните посетители, които идват на такива закуски. Общността. All right. Така. На номер 2. This church has a special music ministry Тази църква има специално служение, музикално служение. where they buy musical instruments for young people who want to learn how to play. И те купуват музикални инструменти за млади хора, които желаят да се научат как да свират. From the outside. Yes, they buy any young person wants to come, they get a musical instrument. Независимо they can какъв play. млад човек, дори отвънка някой да дойде, млад човек, те му какъв инструмент желая да се научи да свириш, купуват ми инструмента и той си научава да свири на този инструмент. It's like giving free guitar lessons to anyone who wants to learn Се and they научи play at church. да даваш безплатни уроци по китара, на който желая да се научи в църква. There's another church, and several of them now, that give people a ride on a golf cart to the front door of the church. Друга църква, която с това бъги докарва хората, които не могат да ходят до вратата на църквата. But there's something beyond red carpet service. Но има нещо, което е още по-добро и отвъд службата на When червения they килим. built the opera house in Australia, there was purple carpet. Когато са строили в Even beyond. емблематичната сграда на операта в Австралия, там те са сложили пурпурен килим, още по-величествен от червения. So I was speaking out of in another country. Така че аз бях говорител в друга държава. I was there for about a week, Там бях около седмица. and I called back to my wife. И се обадих на жена ми, която беше вкъщи. She said, "Tom, somebody sent me flowers." И тя ми каза: Том, някой ми изпрати I'm цветя. like, "Who is sending my wife flowers when I'm out of town?" И аз казах: кой изпраща на жена ми цветя, когато аз не съм с нея? And then she read me the note. И тя тогава ми прочете табелката, която беше And закачена it was from на those who цветята. invited me to speak. И тези цветя бяха от хората, които им бяха They поканили да were говоря saying в thank тяхната you to църква. my wife for sharing time. Те знаеха моя адрес и бяха изпратили With them. цветя да благодарят на жена ми, че ми е споделила и ми е позволила аз да съм далече от нея, за да мога да служа Do на you think тях. if I ask her, should I go back to that conference? If she'll say, I'm not sure, she'll say, yeah, go ahead. I Според like those вас, flowers. ако тази църква ме покани отново да отида, дали ще отида отново там? Разбира се. Те So показаха- here's the final slides. Ето последните How can you екрани. raise the quality in your church? Как да вдигнете нивото на вашата църква? You must be intentional. You need to plan. Вие трябва да го направите това целенасочено, трябва да го планирате. It won't happen because you leave here tonight and say, that sounds like a good idea. Той няма да се случи, ако вие от тук се тръгнете и кажете: това са много хубави идеи. I ask you to write down before you leave one idea that you want to go try. Затова ви моля, напишете само една идея, преди да се тръгнете, което желаете вие да приложите вашата църква. Something that you can do Нещо, to което take things to the next вие level. може да направите, за да дигнете вашата църква на следващото ниво.
We need to have quality at all levels. Нас се трябва качество на всички нива. Which means the whole church needs to be committed to that. Тоест, цялата църква трябва да се посвети на това нещо. We can have a friendly greeting, but if people walk into dirty bathrooms, it kind of ruins the experience. Ние може да имаме приятелско посрещане, но хората отиват в мръсни туалетни, разваля отново преживяването. We must practice those things that we want to deliver. Ние трябва да практикуваме тези неща, които искаме да дадем на хората. Whether it's the music that we're singing, Дали ще бъде музиката, която ще пеем, whether it's the sermon we're preaching, или проповедта, която ще проповядваме, whether it's a children's story, we need to be prepared. или детската история, ние трябва да сме подготвени. Never stand up and say, I just found out this morning that I was going to be doing special music. Никога не излизате и казвате, току-що разбрах, че трябва да направя специално музикално изпълнение. It's better to pass than to get up unprepared. По-добре да не го правите изпълнението, отколкото го правите неподготвени. You must be self-critical and welcome feedback. Трябва да бъдете самокритични и да сте добронамерени към обратната връзка, от хората ви дават, дори и да е негативна. We get set in our ways. Понякога ние сме много така закоснели в нашите мислени пътища. Искам да ви кажа, младите хора поудяват от това. Когато ние отговорим на тях, не, никой не сме го правили по такъв различен начин. Начинът, по който в момента го правим, не е най-добрия, не работи най-добре, но ние искаме това да продължим по този начин. Ние трябва да бъдем отворени към други начини. Може ли да има друг начин да направим нещата по-добре? Ето един млад човек, който взима в момента бележки и той ще има толкова много идеи. Тя е готова да сподели своите идеи, нали? Да, прекрасно. This is the final comment. И това е последният коментар. The difference between an average church and a church of excellence is attention to little details. Разликата между една посредствена църква и една отлична църква е вниманието към малкия детайл. All right, there's my contact information. Това са моите детайли за контакт. Нека да завършим с молитва. And we'll see you tomorrow morning. И ще се видим утре сутрин. Let's stand. Нека да се изправим. All right. Dear Lord, I want to thank you that you have given us a picture of the importance of excellence. Скъпи Господи, искам да ти благодаря, че ти ни представи една картина на важността на това да бъдем една отлична църква. We understand that excellence honors you. Ние разбираме, че да бъдем отлични всъщност прославя теб. But that it also inspires people. Но едновременно с това то вдъхновява хората. May each one of us be committed in our personal lives. Помогни ни всички ние да се посветим в нашия личен живот. To bring our very best gift to you. Чрез него да дадем най-добрия дар на теб. And as we come together as a church family, и когато се събираме заедно пред теб като църковно семейство, please give us the determination. Дай ни това посвещение. To take things to the next level. За да издигнем всичко, което правим на още по-високо ниво. And to be a church of excellence. И да станем една църква, отлична църква. Please go with us now. Thank you in Jesus' name. Моля те, разпространи се с твоя мир в името на Исус се помолихме. Амин. Amen. Амин. Amen. Thank you.